Здравейте, приятели! Пристигнах на морето към 9 часа и сега ще извикаме асансьора, ще слезнем долу и ще ви покажа хотела. Така, ще включа когато дойде асансьора. Ето, приятели, влизаме в асансьора, натискаме партера. И сега чакаме. Малко ме е страх да се влезе сама в асансьора, ама там ще излиза също, но сега ще ви изведа другаде. Ето тук. То принципно Леля ми си има апартамент тук и понякога ходи. А сега съм с папа. Така, ето. Там се излиза. Така. И сега също излизаме навънка. Ето пак навънка. Но сега пак ще идем в вода. И тук вече си видим, вече няма нищо. И сега вече мога да ви покажа басейните. И накрая се отива за морето. Ето ви басейнка. Тайна фитнес. И сега ще ви покажа къде се отива за морето. Така, излизам тук. Ето там. Минаваме през един друг хотел. И той се казва Бриз. Ето, и там е морето. Не знам дали виждате, но когато минаваме там, е морето. Има виенско колело и след това е морето. Но днес водата е много студена в морето. Добре. Чао! Абонирайте се за канала и оставете лайк на видеото. И до нови срещи!